Надежда Йорданова е тук, депутат от вече отиващото си Народно събрание, поредното, правосъден министър в правителството на Кирил Петков. Здравейте! Здравейте! Как не се отчаивате от всичко, което се случва? От това, че правосъдната реформа беше саботирана по толкова откровен начин и вие се оказахте в окото на бурята, защото сте автор на първия законопроект, който за това, който беше внесен в това 48-о Народно събрание. Отчаянието няма място в нашата работа. Да се отчаеш означава да се предадеш. Това е най-сигурният начин да загубиш една битка. Колкото и безнадежно да изглежда на пръв поглед тази ситуация, в нея има оптимизъм. Какъв защото, веднага ще те кажа, защото всеки дебат, всяко гласуване, всяко изясняване на позициите на всяка една политическа партия, всъщност малко с мравещи стъпки приближава към решаването на конкретния проблем. Това не ни е първия разговор с вас. Ние много сме дискутирали тази проблематика. И докато преди ние говорихме по-абстрактно за нуждата от ефективен механизъм за търсене на наказателна отговорност от главния прокурор, за по-добро досъдебно производство, което да доведе до повече справедливост, сега вече имаме ясните решения. Виждаме, че как на думи всички подкрепят една цел, но когато се стигне до реалните ефективни решения, маските падат. Така, същевременно обаче ГЕРБ, ДПС, БСП, те също са обещали съдебна реформа пред своите избиратели. Им става все по-трудно да се измъкнат от това, да вземат съответните решения. Те са обещали съдебна реформа, така както се държат на своите подопечни или ментори в задкулисието на съдебната власт, така поне изглежда. Но понеже аз нощи изгледах и вашето участие заедно с академик Денков в предаването референдум, ще си спестя критики към формата. Но видях какво означава един разговор, който е съществен, дори за най-обикновения българин, се отклонява в най-различни посоки, само и само да не се разбере защо реформата на съдебната система, търсенето на отговорност от главния прокурор е фундаментално нещо. Много по-важно дори от вашите решения за минимални работни заплати, повишаване на болничните възнаграждения на лекарите и така нататък. Реформата на институцията прокуратура в България, механизма за търсене на отговорност на главния прокурор, са важни, защото те пряко засягат дали ще има усещане за справедливост в българското общество или няма да има такова усещане. Джоба му засягат. Само, че така се отекчиха от всичките словоблудства по темата в продължение на три парламента, че едва ли си дават сметка за това повечето хора. Аз в дебата по законопроектите, както на Демократична България, така и внесени от служебното правителство, които имат съществени покрития, се опитах с конкретни казуси да обясня всъщност какво означава това. 2002 година един бивш високо поставен прокурор е застрелян близо до дома му. Един от заподозрените е главният прокурор. Николай Колев. Николай Филчев е... Никола Филчев, Никола Филчев за подозрение. Разследването не стига до никъде. Нямаме даже обвиняем. През 1999 година едно младо момиче тръгва от Благоевград към София, попада в мрежа за търговия с проститутки, държана е насилно от свобода, затворена в пространство в групата. Участват поне трима полицаи, които тя идентифицира. 2014 година, след дълги мъки, приключват съдебните производства. Един е амнистиран поради... Тоест, не може да бъде осъден, защото е стекла абсолютната погасителна давност. Друг въобще не е, спрямо него не е повдигнато обвинение. През 2004 или 2005 година мъж бива задържан заради откраднал или обвинение за
така, кражба на едър рогат добитък, бива прибит и убит в полицейското управление и така и не се стига до разследване, защото няма адекватна аутопсия. И това е една от малкото група случаи, които ние решаваме с този механизъм. Защото тогава, когато главният прокурор не може да бъде приведен към отговорност, тогава, когато при случаите на полицейско насилие, да си припомним случая в Перник, прокурори, когато извършват насилие, няма съдебната система, няма имунна система да реагира срещу това, тогава какво е усещането на хората? Какво е усещането на бизнесите тогава, когато им се открадне фирмата и разследванията пак са до подкривата? За безсилие, безнадежност и безнаказаност. Да, точно така. И за това, това засяга тъканта, живота на обществото, живота на всеки един от нас, бизнеса, който създава благоденствие и съответно нашия джоб. Така че това е така, както за обществото е важно да има усещане за държавност, за институции. Така е важно за всички нас съдебната власт да е на мястото си, защото тя е, как да кажа, гръбнака. Тя е гръбнака, тя е защитника на всеки един от нас срещу беззаконието. Обаче сега имаше конкретни трикове, конкретни номера, просто стъпки, които блокираха за пореден път съдебната реформа, въпреки евроатлантическите заклинания, въпреки клетвите, че да, всички искаме тази реформа. Каква е ролята на Радомир Чолаков като шеф на правната комисия в изпълнението на тази задача? В 48-я парламент ние видяхме всички възможни процедурни трикове да отложат своевременното разглеждане на законопроектите. Ролята на председателя на правната комисия е изключително важна от гледна точка на срочност на насрочване на заседанията, продължителност на заседанията, воденето на заседанията, приключването им, включително и дължината на доклада. Продължителността, да. Да, защото, например, ние имахме един доклад от първо четене на законопроектите за изменение и допълнение на наказателно-процесуалните кодекси, които продължиха повече от час. Кога да бъдат изпратени законопроектите за становище? Малко в страни, но, например, законопроектът за изменение и допълнение на Търговския закон на Демократична България, който беше внесен на 19 октомври, на първия работен ден на Народното събрание, беше изпратен за становище на 21 ноември на различните институции. Коя година? Ноември миналата година, т.е. повече от месец след постъпването му. И разберете, и забележете. Времето изглежда разтегливо понятие вече в този. Забележете, след като аз изрично поставих въпроса за това. А това е един от много важните законопроекти, не само по плана за възстановяване и устойчивост, но и за еврозоната, защото засяга така наречената измененията в така наречената търговска несъстоятелност. Това е също част от съдебната реформа. Така че тук изключително целенасочени усилия за отклоняване на възможността такива поправки и допълнения да бъдат приети. Така го разбирам аз. Точно така. Създаде се една привидност за ритмичност и за бърза работа. Но аз твърдя, че е привидност, защото видяхме какво се случи с изборния кодекс. Какво се случи с останалите закони. Имам предвид измененията в Търговския закон, измененията в наказателно-процесуалния кодекс относно механизма за търсене наказателна отговорност от главния прокурор. Така че откровена подмяна на фундаменталната тематика с абсолютно второстепенна, каквато е изборния кодекс, защото там се превръща цялата работа в заговор, хартиен заговор на някакви книжни тигри, но в крайна сметка те няма да доведат до нищо съществено, според мен, в промяната на нагласите на обществото. Да, видя се, че за мнозинството в 48-то Народно събрание беше по-важно да се подготвят следващите избори, така че да тържествува хаоса и хартията, но да предстои да видим, дано нашите най-лоши прогнози не се сбъднат. А кои са вашите най-лоши прогнози? Нашите лоши прогнози са в две посоки, тъй като
начина по който се случиха измененията още повече намаля доверието в изборния процес. Т.е. ние да видим още по-ниска избирателна активност, която съответно делегитимира и парламент. И хаос в изборния ден, да, много късно приключване на работата на секционните избирателни комисии, не точно отчетени гласове и, разбира се, преференции, защото знаем, че след 14-15 часа работен ден преференциите на всеки един от кандидатите става почти невъзможно да бъдат добре преброени. Само ми кажете, имаше ли вариант Радомир Чолаков като шеф на правната комисия да обърне внимание на вашия законопроект, който беше първи поред, внесен веднага след започването на Народното събрание, относно реформата в съдебната система, или това, което се случи накрая всичките, и белите овце, и черните овце, всичките в една кошара да бъдат вкарани? Разбира се, че можеше ли? Имаше различни сценарии, по които да се случи това. Нямаше пречка правна комисия да проведе обществено обсъждане на този законопроект, да се чуят различните становища. Според мен, това, което беше, как да кажа, точката на пречупване, беше тогава, когато през януари първото заседание за разглеждане на тези становища беше прекъснато. Преди да бъдат заявени становищата на депутатите, преди да бъде проведена дискусията и съответно да бъде проведено гласуването, тогава по предложение на председателя на правна комисия, заедно на гласовете на ГЕРБ, съответно съответно забележете Възраждане. Първите се признаци за съгласие. За синхронизиране на действията. Прекъснаха това заседание и на практика спечелиха тази, както се оказа, безценна седмица парламентарно време. Господин Чолаков, слушам аз проявите. Внимавам го, защото докато работех в БНТ, той силно се стараеше, той искаше да стане шеф на БНТ, но докато работех там, по времето на Иван Костов, той беше изпълнителен директор на БНТ и въобще нищо не даваше така симптоми за това, че той до такава степен ще се съюзи с хора като ГЕРБ, така, че всякаква реформа в съдебната власт днес да бъде назовавана политическа намеса в тази власт. Защо това не е политическа намеса? Аз няма да коментирам кариерата на колега, с който съм работил в 48-то Народно събрание. Изцяло институционално ще запазя изцяло институционалните рамки. Вие запазете, ние имаме право да следим тези кариери. Съдебната реформа, особено в частта за механизъм на търсене на отговорност на главния прокурор, че политическа намеса всъщност е теза на Гешев и на защитниците на Иван Гешев. По съвпаденията ще ги познаете. Ето това е, което се опитвам и аз да говоря тия дни. Защо няма всяко едно законодателство е политическа работа? И то това е по конституция така. Защо не е намеса в съдебната власт, и в политическа, политическа намеса в нейната дейност? Защото това по никакъв начин не е намеса в правораздаването. Ние правим закони. Тогава, когато ние инкриминираме едно престъпление, предвиждаме някакво наказание, това намеса ли е в съдебната власт? Ми не е намеса в съдебната власт. Това, че, например, казваме срокове, в които трябва да се образува едно досъдебно производство, да приключи или пък да се дадат повече права на пострадалите, намеса ли е в съдебната власт? Не е намеса в съдебната власт. Така че това са изцяло спекулации. Ние чрез това законодателно решение не казваме на главния прокурор в кои случаи да се образуват или не да се образуват досъдебни производства, в кои случаи дали да се повдигат или да не се повдигат обвинителни актове. Няма такова нещо. Добре, аз в следващото Народно събрание,
От нулата ли пак ще се започне тоя въпрос? След всичките, как се казва, закуски, на които ще присъства господин Гешев, имитирайки покана от американското правителство, каквато всъщност не се е състояла, след всичките пресконференции, след политическите му изказвания, след опасенията, че той е политически репресиран, споделено от ГЕРБ и компания. От нулата ли започваме пак при положение, че парите по плана за възстановяване и развитие зависят и от тази тема? Колкото и да искат опонентите на ефективната съдебна реформа да започнем от нулата, даже ако можем и от минус едно, това няма да се случи. Защото на масата има конкретни текстове, имаме ясно становище на Венецианската комисия по предложенията, имаме много ясно становище на Комитета на министрите на съвета. Но и бламиране имаме много ясно. Европа. Ами да, има съпротива. Но ние ще бъдем настойчиви, ще продължим да убеждаваме, съответно да разобличаваме неверните аргументи. Ма същите ли проектозакони ще се внесат? В същата ли правна комисия? Просто ми е интересно. Откъде започваме пак? Правна комисия няма да е същата. Министерски съвет действително отново ще трябва да одобри законопроекта. Може да има някакви промени. Ние в резултат на дебатите от първо четене, може би ще осмислим някои неща, може някои детайли да се шлифоват още повече. Правна комисия няма да бъде същата. 49-то събрание няма да бъде същото. Освен това, в хода на на предизборната кампания, този дебат ще продължи. Колко пари ще ни коства това според вас? Замотаването на този генерален проблем за развитието ни. Това, което все още не са осъзнали колегите и от ГЕРБ, и от, може би, от ДПС, че плана за възстановяване и устойчивост е различен. Там няма процент изпълнение, процент средства. Там или постигаш целта и получаваш средства, всички средства, или не постигаш целта и не получаваш никакви средства. Така че тази реформа може, липсата и, може да блокира целия план. Още по-така сериозно, тя блокира влизането ни в Шенген. Аз съм изключително притеснена. Всъщност, съпротивата срещу тия два законопроекта не е толкова изненадваща. Това, което ме притеснява, е създаването на отровна гъба двойник на възможен ефективен механизъм за разследване на главния прокурор, а именно предложението на Възраждане, което за моя изненада, ентусиазирано, се подкрепя от ГЕРБ. Да. То се подкрепя. И то беше предложението за това формално да се разделят за пореден път следствието от прокуратурата, за да може господин Сарафов да разследва своя ментор господин Гешев. Да, примерно, фигуративно. Точно, да, точно така. Всъщност това, което се предлага, е на практика да се върне законодателството в периода преди 2006 година. Но нека да припомним, че случая Колев е 2002 година, именно при действието на онова законодателство, което те искат да се върне. Но това е смехотворно. Аз разбирам, че те искат... Трагичнотворно. Вече не знам как да ги формулирам тези пориви за регрес. Но кажете ми и друго. Пореден ваш законопроект, друг, много съществен, за поправки в закона за домашното насилие, също беше бламиран от същата хартия на коалиция. Това просто вече става много подозрително. Какво толкова предлагахте като поправки в закона за домашното насилие, че тези мъжкари да се обединят и да ги отхвърлят? Така че Евгений Дайнов кръсти тази коалицията, която позволява насилието. Дебата по измененията в закона за домашното насилие са един от тъжните дни на 48-я парламент. Това е една изключително чувствителна тема, много болезнен въпрос за нашето консервативно общество. И се вижда всеки ден. Да, същевременно това коства живота на стотици хиляди хора.
И пострадалите далеч не са само жени. Това са мъже, това са деца. Аз постоянно говоря, че тъжната истина е в България, че все повече възрастни хора, включително и мъже, са жертва на домашно насилие. Безпомощните старци. И това е голям... Всеки ден четем покъртителни случаи. Проблем от хуманна гледна точка. Как се обосноваха тези хора, че отхвърлиха поправките в закона за домашното насилие? По-скоро допълненията към закона за домашното насилие. Колегите от БСП предпочетоха тази важна тема да използват за тясно партийни цели, за пропаганда по недопустим начин. Това по някакъв начин оплаши залата. Какъв недопустим? Те се позоваха на своите страхове от Истанбулската конвенция, които са напълно измислени. Аз няма да влизам в този дебат, но те казаха, че с тези изменения се въвежда така през задната врата джендърската идеология. Това няма... същото, да. Което беше обвинена да. Истанбулската няма конвенция да за радост абсурдността... на Кремл, отхвърлена от да, нашите... абсурдността на тази интерпретация. Псевдоконсерватори. Същевременно в законопроекта няма нито една думичка свързана, няма думата пол. Имаше обвинение, че едва ли не джендърската идеология щяла да влезе в учебните програми на училищата, защото НПО-та щели да пишат учебни програми. Ама никъде няма изменения в законодателството, което да предполага такива, неща. Още повече, че учебните програми се одобряват от МОН. Няма промяна нито в учебните програми, нито в изискванията, нито в правомощията на МОН, по никакъв друг... нищо. Сега, когато говорим за домашно насилие, ние трябва да говорим и за информация, за информационни кампании, защото това е една от превенциите. А много е важно ние да имаме адекватни мерки, които да предотвратяват домашното насилие, а не само грижата за жертвите. С тези инсинуации, неправилни интерпретации, повдигане на несъществуващи, т.е. на несъществуващи проблеми, така пораждане на страхове, всъщност какво се случи? Бламира се даване на повече защита на жертвите от насилие. И по-бърза насилие. И не е ли знака, че бива стимулирано, разрешавано и толерирано насилието в неговата най-отвратителна форма, защото е скрита зад домашните тайни, стени и кухни. Насилието получава легитимация. И го виждаме всеки ден. По-скоро ирационалните страхове надделяха и всъщност оставиха така поле за насилието. Но ние не сме се отказали. Ние ще продължим разговорите, ще продължим да убеждаваме. Аз много добре чух кои няколко думички в законопроекта, като че ли бяха трудно разбрани. Например? Едно от именно въпроса за информационните учебните материали, които трябва да бъдат финансирани от държавата. Но това има начин как да стане по-ясно, че не става въпрос за учебни програми в училищата, които да не са извън контрола на държавата. Имаше така опасение, че неправителственият сектор ще вземе превес в един орган, който да се занимава с координацията на държавните политики. Това са външни оправдания. Да. Но всъщност вътрешната, извинявайте, но намесвам се, защото и аз споделям тези тревоги, че по този начин се блокира пътя на България като модерна страна. Че тя отново се връща в орбитата на примитивизма политическия с кремълски, за съжаление, корени. Действително е така, но пътя да преодолеем тази пречка не става с тропане по масата, а с настоятелност, отговор, така работа, план за действие и последователност. Добре, дано да ви стигнат силите, нервите, търпението. И кажете ми последен въпрос. Защо жалите пред Конституционния съд уволнението на шефа на Сметната палата Цветан Цветков, който беше миналото предаване мой гост?
Защо? Как такъв форум ангажирате с този проблем? Защото освобождаването на председателя на Сметната палата беше в грубо нарушение на Конституцията и на Закона за Сметната палата. Това не беше упражняване на правомощията на Народното събрание. Това беше една политическа гилотина. Ние по този начин защитаваме това, че в България все пак може да се говори за правова държава, ако щете и международния образ на България. Защото България като демократична държава, като членка на Европейския съюз е поела задължение Сметната палата да бъде независима, да няма никакво политическо въздействие върху неговата работа. Великото народно събрание го обещало на българските граждани в приетата конституция и ние трябва да охраним това. Прогнозите ви какви са? Ще бъде уважена конституционната жалба. Безспорно, това е много отчетливо, ярко решение в нарушение на конституцията. Просто спор според мен няма. Добре. До тук ще свършим. Само да ви питам, не се ли чувствате слаба от порива ви да бъдете възпитана? Да бъдете възпитани хора, прилични хора. Снощи наблюдавах това в дуета ви с академик Денков. Не, в никакъв случай. Това ми дава увереност. Това всъщност е нашата сила и вярвам в това. И аз вярвам в това, обаче дано повече хора повярват. Надежда Йорданова, правосъден министър в правителството на Кирил Петков и депутат за пореден път в оставка. Продължаваме нататък. Честно казано, с Люба Колезич остава да видите. На този ден все още някак си свенливо ги почитаме. Тях, българите, избити от българи в угода на болшевишкия окупатор. На фона на десетилетната комунистическа пропаганда, видна ли е равносметката в колективната ни памет от осъждането на комунистическия тормоз? Говорят професорите Евелина Келбечева и Веселин Методиев. Когато си на 20 и години, а те гледат хиляди в мрежата, за отговорността да формираш мнение сред най-младите, говори момичето, което успя да запознае активните политици с сегашните тинейджери. В ефира влиза влогърът Цвета Стратиева, по-известна като Флора. Тя често иронизира обкръжаващата ни действителност, но най-много иронизира себе си. На бял свят излиза книгата «Апостола. Трагедия в пет действия», написана от журналиста, поет и политически затворник Георги Заркин, убит без смъртна присъда, докато лежи в Старозагорския затвор. Часове след премиерата и в католическия храм в София, в студиото на Честно казано влизат синът на автора, Лъчезар Заркин, както и свещеник Пауло Кортезе от Белене. Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Евроком.